Преди крадец ли беше? Казах да, бях комарджи. Ти нали беше граничара, сега комарджия сама. Така ли пусна? Кой си? Петко Вандала Хамилов. Прав. А как ти викат сега? Петко Кавал. Значи, ако някой ми каже Петко Кавал, ще го бия на канадска борба и ще му кажа лапка. Бери една бери. Коя ти е фирмата? Кажи как ти беше фирмата? Оле, мале, Боже Господи! Изпри да ма снимате. О, де? Не от аз няма фирма. Легално работа. Си на черния пазар, а? Сила, падна ти цигарата. Не, аз се пусна. Как ти вземи името? Спрете ма снимате. Какво глупости взе го? Нали има камери, тук има всичко. Камери има. Те са стари телефон, те са. Кой бе? Те са кои? Кой тест? Моя Nokia с камера, ясно. Колата е леко внимае, казахме. По-далече от колата. По-далече от колата. Ей тук в саксията седне. На мене? Моята кола е вкъщи. Що бе? А тая кола на който е затворен прозорец. Нямам филм в климатика, човек е на отворен прозорец кара. Знаеш кое е? Шегувам се. Знам, че е твоя. Изпри да ма снимаш. Що? Не знам. Що не знаеш, бе? На мен да ми вържи някой жена ли, бе? Момичета, елайте малко ви кажа нещо. Мотор карате. Ви няма спри да ма снимате. Не. Добре. А може да взема цигарата, че... Вземи цигарата е. Кой те спрял да вземеш цигарата е? Мистер Бах е, кой да ма спри. Нали си я пуснал нарочно? Да. Ама я пусна ли я старва? Мистер Бах. Ко? Не. Може да лънч? Нямам. Що нямаш? Защото ни пуша. Добре, аз съм. Като имаш, що искаш? Шегувам се. Запали, ни зажа. От първия път. Ще имате добър клип за Петко Кавала или Петко Вандала. Това съм аз. Ти си номер 1. Това го знам, без да ми кажеш. Финално Макар е- изречение, преди края. Какъв край, бе? Мисля невъзможно. Финално изречение ще кажеш ли преди края на клипа? Какво изречение искаш? За завършек. Нещо хубаво. За спомен. За спомен, да. Ама мъдро да е. Тъй като гледам си мъдър човек. Откъде знаеш? Как се, аз познавам хората само по физиономията. Аз съм грозен. Грозен ли си? Но трябва да скарам бележки. Сценария ли е това? Да. Добре. Ще направим, че не сме те видяли. Какво е това? Ай, че после много лента ще трябва да отрежем. Каква лента? От клипа е. Ай, че ти там е, казвай и да заминаваме. Финал. Дяволите, дай ми 5 минути да ти дам. Това беше. Много е.